Господин министър, проблемът със състоянието на републикански път III-801 е поставен многократно през последните години, както от местната власт, така и от гражданите на засегнатите населени места. Въпреки многобройните сигнали, обществени реакции и очаквания за конкретни действия от страна на държавата, до момента не е предприето трайно решение на този инфраструктурен проблем. Републиканският третокласен път III-801 е основна транспортна връзка между област София и област Пазарджик и представлява най-прекия път между столицата и района на Панагюрище, както и връзка към Стрелча и региона на Средна гора. Пътят има ключово икономическо и стратегическо значение за региона. Той се използва ежедневно от жителите на община Ихтиман и Панагюрище, както и от значителен автомобилен трафик, свързан с индустриалните предприятия в района на Панагюрище, един от водещите индустриални центрове в страната. Освен това, пътят има важно значение за развитието на туризма в Средна гора и достъпа до редица исторически обекти. Въпреки значението му, състоянието на път III-801 от години е силно компрометирано. В множество участъци настилката е разрушена, наблюдава се пропадания и деформация, липса на адекватни банкети и маркировка, а трасето преминава през планински терен с множество завои и ограничена видимост. Това създава реална предпоставка за пътно-транспортни происшествия, като през годините на този пътен участък са регистрирани редица инциденти, част от които с тежки последици. Поради продължителното влошено състояние на пътя, жителите на района организираха многократно граждански протести, включително и жителите на Вакарел и съседните населени места, настоявайки за спешни действия от страна на държавата за основен ремонт и рехабилитация на пътя. В тази връзка въпросът ми към Вас е: съществува ли изготвен инвестиционен проект за основен ремонт или реконструкция на път III-801 в участъка Вакарел – Белица – Поибрене – Оборище – Панагюрище и на какъв етап се намира той? Благодаря Ви, господин Георгиев. Уважаеми господин министър, заповядайте за отговор. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Георгиев! Сегашното състояние на пътната мрежа, както казах, включително и на участъка, който ме питате, е резултат на една управленска визия и нейни сключени договори от 2024 година. Съгласно информацията, която ми е предоставена от Агенция „Пътна инфраструктура“, в инвестиционната програма на агенцията е предвиден ремонт на 65 км от път III-801. Участъкът е разделен на две отсечки. Едната е над 25 км между селата Вакарел и Белица на територията на област София. Втората е 40 км от село Белица до град Стрелча в област Пазарджик. За 25-километровата отсечка в област София в момента се отстраняват забележки в технологичния проект, констатирани след разглеждането му през април 2026 година от Техническият съвет на Областно пътно управление София. След коригирането на проектна документация, приемането ѝ и осигуряване на необходимото финансиране ще бъде възложено изпълнението на дейностите по текущо поддържане. За 40-километрови участък в област Пазарджик е одобрен технически проект за основен ремонт, като се очаква разрешение от Басейнова дирекция за ползване на воден обект. Наличието на проектна документация е първият и задължителен етап за предприемане на качествени строителни работи. Въз основа на нея ще се определят конкретни дейности, които е необходимо да се извършат, прогнозна стойност и срока на изпълнение. През последните 3 години по трасето на републиканския път са изпълнявани дейности по програма за текущ ремонт и поддържане, които включват редовно извършване на машинни кърпежи, премахване на излишната крайпътна растителност, подобряване на банкети и почистване на окопи. Това е информацията от АПИ, която към момента сме получили. Пак ще повторя, пълният анализ за състоянието на пътищата първо предстои. Конкретно за този път добрата новина е, че имаме проект в напреднала фаза, което означава при това, че нямаме достатъчно много проекти в напреднала фаза основни ремонти, а това е начинът, по който трябва да ремонтираме пътища в такова състояние, най-вероятно съвсем скоро ще имаме възможността този път да започне да бъде ремонтиран истински. Благодаря ви. Благодаря ви, господин министър. Господин Георгиев, реплика? Заповядайте.
Господин министър, естествено, че никой не хвърля вината за състоянието на пътищата върху вас в страната, тъй като тази отговорност и вина имаха предишните управляващи през годините. Въпросът ми е, както виждате, и резонен, защото беше много важно за жителите на тези общини да разберат, че има подготвен проект, който в близко време може да бъде осъществен, защото самия път 3-801 се явява и като байпас на магистрала Тракия, защото когато стане пътен инцидент или някакво друго ремонт, примерно и задръстване, когато има по автомагистрала Тракия, оттам може да премине част от потока автомобили. За съжаление в момента това няма как да стане, защото ако сте минавали по този път, ще видите, че е в изключително лошо състояние. Което принуждава и транспортни фирми, също така автобусни превозвачи да преминават през 4-5 кратно по-големия маршрут през магистрала Тракия, за да достигнат, да кажем, до София. Фактически самия факт, че има проект е много така обнадеждаващо. Надявам се, че вие ще го имате и в предвид това нещо и в изготвянето на бюджета ще предвидите отпускане на средства, довършване на съответно на проектите, които предстоят, ако може по-експедитивно, и отпускане на средства за тяхната реализация през тази година, ако е възможно, ако не е възможно в най-близко бъдеще, защото това е начинът според мен, когато ние ви подадем сигнали, да взимате съответно мерки, да взимате под предвид тези сигнали и в бюджетите да бъдат предвидени средства за решаването на тези проблеми. Благодаря. Благодаря ви, господин Георгиев. Уважаеми господин министър, дуплика. Заповядайте. Разбира се, че благодарим за всички сигнали, но може да бъдете сигурни, че ние съвсем прозрачно ще направим програма за това как да ремонтираме и как да подобрим значително състоянието на пътната мрежа. За всеки сигнал благодаря, но може да бъдете спокойни, че и да няма подадени сигнали на места, където е необходимо, ще бъде направено това, което, разбира се, финансово е възможно и ще бъдат с приоритети пътищата, които са в лошо състояние и които се използват интензивно.